2023 година беше не лоша година за нашия бизнес. Разбира се, беше по-слаба от 2022, когато след пандемията бяхме свидетели на голям бум в IT бизнеса. В 2023 в началото започна колебливо, започнаха проблеми, свиване на пазарите, специално в Северна Америка, в Европа се усети някакво намаляване на търсене на IT услуги и продукти. Въпреки това, след средата на годината, общо взето бизнесът поне в Европа се възстанови, т.е. започнахме да продаваме по-успешно. В щатите бизнеса все още, в IT бизнеса специално, не се е възстановил напълно. Виждаме, че борсите в щатите растат понякога, но това се води от няколкото гиганта, IT гиганти, като виждате с Nvidia какво стана, избухнаха заради тренда за изкуствен интелект. Google, Microsoft, Apple сравнително добре се справят и това е общо взето изчерпва средните и по-малките компании в щатите все още имат затруднения. Все още в Съединените щати има доста свободни IT специалисти, което на нас също ни създава проблеми, защото правят конкуренция за нашите продукти и услуги. Така, в момента Сирма е най-голямата българска софтуерна група. Имаме повече от 600 IT експерти. Публична компания сме на българската фондова борса от 2015 година. Имаме няколко офиса в България, в Съединените щати, в Великобритания, в Канада, в Бразилия, в Албания. Тук не са написани също така Германия, Швеция. Консолидирани приходи към 2023 година са 81 милиона и продажбите на групата се осъществяват в над 50 държави по света. В Сирма имаме вертикална специализация в различните индустрии, като основните индустрии са ни финансови институции, индустрия, индустриални приложения и производство на опаковки, здравеопазване, логистика, хотелиерство, електронна търговия. Също така в групата сме приели хоризонтална специализация и това е управление на знанието и изкуствен интелект, нещо, което специализирано от създаването на Сирма през 1992 година. Сега, в момента, наистина тази технология е най-гореща. Също така, в групата, хоризонтално, в различните индустрии, осъществяваме проекти по системна интеграция, IT консултации и така нататък. Какви са основните услуги, които предлагаме? Това са бизнес и IT консултиране на финансови институции, киберсигурност, системна интеграция, облачни услуги, инфраструктура, следваща генерация облачни приложения и DevOps. В Сирма имаме разработени продукти, които успешно продаваме по света. Основните продукти в групата в момента са продуктите на Angio. Това е Angio Packaging Suite, Alex Tool Matching и Measurement Data Center. Сравнително нови продукти в областта на електронната търговия с Alexor. Melinda, това е продукт в областта на изкуствения интелект и осъществява взаимодействие между бизнеса и хората, които и клиентите му. В
цифровите разплащания имаме Iris терминал и в Healthcare най-силните ни продукти там са Diabetes-M и MedRec-M. Сред клиентите ни има много големи имена, големи интернационални компании, Ernst & Young, Bank of America, Novartis, Nestle, Metro, KBC Group. От миналата година имаме Европейската централна банка и така нататък. Тоест много големи интернационални компании са се доверили на нашия професионализъм. Консолидираните финансови резултати за 2023-та. Както споменах, 2023-та беше сравнително трудна за IT бизнеса. Основните събития, които се случиха в годината. Първо да поговоря малко за бизнес събитията. Това са, финализирахме продажбата на Sirma AI, т.е. продадохме останалата част от компанията на EBRD. Продажбите на Sirma Solutions, което е най-голямото дружество в групата, се увеличиха с 15% през 2023-та, въпреки трудностите. Отбелязахме ръст на приходите. В Datacom също приходите нараснаха с 15%. В Sirma Business Consulting, дружеството в групата, което работи предимно с банки и финансови институции, отбелязахме, може би, най-големият ръст от 29%. И Cyan, дружество, което придобихме през... коя година го придобихме? 21-а, може би. Също продължаваше да расте в двете си основни вертикали, а именно в хотелиерство и в транспорт и логистика. Консолидираните приходи са 81 милиона 315 хиляди лева. Това е сравнително скромен ръст от 1,53% спрямо 22-а, но пак искам да отбележа, че в 23-та повечето IT компании в региона по-скоро реализираха спад. Ние все пак успяхме да постигнем някакъв ръст. Тук трябва да отбележим, че вече не консолидираме Sirma AI, т.е. OntoText, което означава, че за въпреки в лоша година, ние сме успели да компенсираме приходите от примерно 12 милиона приходи, които имаше от OntoText. Продажбите в България са нараснали, въпреки че това е много, много непоказателно, защото контрагент, да речем, е българския клон на KBC, обаче ние работим с цялата група. EBIT е 2 милиона 517, намалихме много дълга, при продажбата на OntoText ние покрихме всички задължения на групата и брутната печалба е около 1,5 милиона. Раздадохме също така и дивиденд в размер на почти 3 милиона и 3,6 милиона лева. Приходите по региони. Най-големи са приходите от Европа. Тук сме отделили Великобритания, също са немалко приходи, 10 милиона и 500 хиляди. Азия продължаваме да сме около 1 милион, в Австралия, Африка съвсем малки продажби. В Щатите са 13,4 милиона, което всъщност е доста намаляване, но в момента все още пазара в Щатите продължава да бъде зле за IT услуги. По-важните събития през 2023-та. Изплатихме паричен дивиденд от
0,015 лева на акция за първото 6 месече на 22-а или 889 000 лева. След това през април месец изкупихме оставащите 22,2% от Сайан, т.е. Сайан стана 100%. Собственик на Сирма Груп Холдинг. Погасихме предсрочно банковите си кредити. Основахме нова дъщерна компания в Стокхолм, Швеция, фирма АБ. В нея има съответно предимно маркетинг и селс персонал. През юни изплатихме допълнително 1 960 000 дивиденд. И започнахме във втората половина на 23-та, започнахме подготовка за консолидиране на собствеността и на компаниите в холдинговото дружество. Това е структурата, която беше към момента и все още е актуална. Виждате доста компании, доста със сходна дейност, когато се опитваме да правим вертикализирани продажби, обикновено в една вертикала попадат екипи от една, две, три компании, което е доста голям проблем. Също така едно холдингово дружество, което е листнато на дори на, дали ще е на българската фондова борса или на друга борса, винаги има подценяване на празните холдингови дружества, така че взехме съвета на директорите, започна подготовка за вливане на няколко компании към холдинговите дружества. Така, компаниите, които предстои да се влеят, разбира се, за самото вливане ние трябва да направим общо събрание на акционерите, при което да потвърдим вливането. В момента все още тече подготовката за това вливане. В Сирма Груп Холдинг предложението на съвета на директорите ще бъде да се влеят Сирма Solution Science, Сирма CI, Сирма InsurTech, HRM Solutions и Сирма Business Consulting. В момента изграждаме и нова организационна структура на холдинговото дружество, защото то ще стане с персонал 4-500 човека, по-скоро към 500, т.е. трябва да имаме адекватна менеджмент структура, която да може да управлява дейността на компанията. И в момента има такава, по-скоро е малко по-виртуална, защото вертикалите, както казах, са разпределени в няколко компании обикновено, което означава, че пак има тази структура. Тя си работи и в момента. Президент, синьор вайс президент и вайс президент. И само, че от факта, че екипи, част от бизнеса и така нататък, договори се намират в различни компании, очевидно, че е доста по-трудно за управляване това нещо, отколкото ако беше в една компания. Структурата, която подготвяме, изпълнителен директор, Chief Financial Officer, Chief Growth Officer, Chief Operational Officer, CTO, Chief Commercial Officer, и Chief Partners and Alliances Officer. От друга страна, вертикалите и бизнеса се управляват от президент, senior vice president и примерно SVP на финансова индустрия, SVP на електронна търговия, SVP healthcare и така нататък, и vice presidents, които могат да бъдат или функционални в някои вертикали, примерно вице-президент по delivery, вице-президент business development, или да бъдат субвертикални, т.е. подвертикали. В някоя вертикала имаме няколко подвертикали, като например финансовата вертикала, която е най-голяма. Има подвертикали
бизнес, има под вертикали услуги, има под вертикала решения, има под вертикала FlexCube консултации и внедряване, има вертикала теменос консултации и внедряване. В всяка от тези подвертикали има вице-президент със свои таргети, със своя стратегия, които всъщност гонят резултатите на подвертикалата и всичко се обединява пък в глобалната стратегия на вертикалата. През какво предстои през 2024-та? Освен този процес на вливане на компании в холдинговото дружество, подписахме договор за придобиване на 51% от RoWeb, румънска компания, която е 110-15 човека, нещо такова. Доста сходна по история и по структура на фирма, разбира се по структура като фирма преди няколко години. Предимно международни клиенти, най-големите им клиенти са в Англия, Холандия и скандинавските държави. Известна специализация в системи за real estate и втората им специализация е по-скоро хоризонтална HR, комплексни HR системи. Почти сме придобили, сме в финални преговори за придобиване на малка българска компания, която я придобиваме със строгата идея за изпълняване на точно определена бизнес цел. Това ще предстои да бъде обявено, когато стане факт. Сме в преговори за придобиване и започваме due diligence на немалка компания в Nordics. Тя е много интересна, много добре би влязла в схемата, която градим и много добре би се получило синергия, включително с румънската компания с съществуващите бизнеси на фирма, но все още няма нищо за обявяване, все още има процес, има абсолютна възможност някъде нещо да не се случи по пътя. От 2022 година започнахме нефинансовите отчитания по ESG инициативата, въпреки че 2022 година не бяхме задължени. 2023 вече подготвяме, имаме такъв отчет, който е задължителен. Но това за нас е по-скоро нещо, което да е някаква формално, защото ние винаги през цялото ни съществуване сме се опитвали първо да бъдем екологични, да опазваме природата, да подпомагаме обществото, така че това за фирма не е проблем, просто сега ще ви разкажа какво има в отчета малко по-нататък. Ясно е, че имаме много инициативи, които правим. Това е засаждане на гора. От дълги години подпомагаме един дом за неравностойно положение. Имаме сътрудничество с технически университети. Оборудвахме там зала за обучение по информатика. Направихме собствена фотоволтаична централа. От другата страна може да я видите на покрива, която вече работи доста добре и всъщност покрива част от сметките ни за ток. И може би да покажем сега отчета за резултати от измерването на данните за фирма, които са необходими. Първо тук виждаме горивата, които използваме. Това са 26 метрични тона въглероден двуокис, бензин, колко дизел, пропан и така нататък.
електричеството, което използваме в дейта центъра, 939 мегаватт часа. Тук ни е най-голямото използване в хед офиса, 720 по другите офиси и така нататък. Въглеродния двуокис в метрични тонове, които използваме в 22-а са били 837 метрични тона, в 23-та 813, като виждаме, че е паднало използването на човек от 4.1 на... това е за електроенергия мегаватт часи. От 4.1 е паднало на 3.6. Водата от 8160 кубични метра е паднала на 7756. Паднала е водата, използвана на служител в кубични метри. Също така добре се справяме и с с енергийната интензивност, т.е. колко киловатт часа на 1000 лева приходи употребяваме, докато 22-а е било 25 киловатт часа, 23-та вече е 24 киловатт часа. Така, и с това завършвам основните бележки по годишния доклад. Той е публикуван. Ако имате някакви въпроси, ще се радвам да отговоря. Поздравления за добрите резултати и развитието последната една година. Въпросът е, може ли малко повече информация да дадете във връзка с придобиването? Защо придобивате 51%, останалите 49%? Ще имате ли опция или как ще се действа в тази посока? Да, имаме опция за придобиване до 100%, разбира се. Защо придобиваме в момента 51%? Ние харесахме менеджмента на компанията, който е пак от основатели, само че са смислени хора. Аз, както казах, компанията RoWeb повтаря до някъде историята на Сирма. От доста време са заедно основателите, разпределили са си. Един е по-възрастен, другите са по-млади момчета, на които им е дал дялове. Разпределили са си доста по-адекватен начин задълженията в компанията. Тоест, ние вярваме, че със съществуващия менеджмент и с помощ от наша страна, предимно в маркетинга и в продажбите, ще можем да увеличим там приходите. Искаме хората, които работят в компанията, да имат интерес от разрастването на компанията, така че затова ги оставаме с значителен процент. При купуване на 100% винаги е, от една страна, от бизнес гледна точка е добре, от друга страна винаги има риск хората вземат парите, айде чао веднага, което е проблем, започва да става проблем в бизнеса. Така че ние при възможност винаги предпочитаме да купим мажоритарен дял, но да останат досегашните собственици, особено ако са активни и работят в компанията, да останат с значителен дял, така че да имат интерес да развиват компанията за напред. И в същото време във всичките договори имаме опция за придобиване на до 100% от компанията. В рамките на какъв срок е ориентировачно? Това 3 години или? Да, 3 години. Да, ясно. Добре, във връзка с преструктурирането, може ли там да ни разкажете като времева рамка, как си го представяте, кога очаквате да се случи реално? Силното ми желание от 1 октомври да сме една компания. Разбира се, зависимо от... в момента сме подали документи към Комисията за финансов надзор, така че зависим и от някаква процедура и време от тяхна гледна точка. Това е единственото нещо, с което се съобразяваме в момента и е всъщност ключово за времето, когато може да се случи. Като подготовка, като организация, ние работим от доста време по интеграцията, по изграждане на обща инфраструктура, по това какви... Защото край на краища в едно такова сливане трябва да има и някакви бизнес оптимизации, т.е. как ще успеем да спечелим от тази интеграция.
да направим процесите ни по-ефективни, да започнат да работят по-добре вертикалите, да си имат собствени таргети, собствени бонус схеми и така нататък. Тоест, това е нещо, което се работи постоянно и в момента, но се работи от доста време и зависим от, вече от бюрокрация. След като получим разрешението от Комисията за финансов надзор, трябва да свикаме общо събрание, на което вие акционерите да потвърдите това, което или да го откажете, разбира се, това, което се опитваме да правим, и след това вече то би станало факт. Подготовката е направена, т.е. има реална възможност от 1 октомври да вече да е една компания, да можем да хванем четвъртото тримесечие. А нещо за бъдещето на продуктовите компании там, разглежда ли се вариант за продажби, някакви разговори водят ли се или ще се развиват в групата? Какви са намеренията ви? Постоянно има разговори за интерес към продуктите, които правим. Нещо супер активно или на масата няма. По-скоро това, което правим, продължаваме да ги развиваме, опитваме се да увеличаваме приходите от тях, да имат по-добро позициониране. Формирахме от миналата година healthcare вертикалата. Там се опитваме да направим някаква стратегия, защото всъщност най-големия ни проблем са там продуктите в healthcare, какъв точно бизнес модел да намерим. Имаме развитие, но нищо, което в момента може да обявим като готово или направено. Но така или иначе има там стратегия. Другата продуктова компания е Engview. Engview сега бяха на Drupa. Drupa е най-голямото изложение в областта на опаковки и принтинг ли беше, което се провежда веднъж на 4 години, той като Олимпийските игри. Върнаха се с много лидове, с много надежди. Да видим какво ще се случи. По отношение на обратно изкупените акции, сега част от тях бяха използвани във връзка с изкупуване и замяна, може да кажете, на миноритарните акционери в дъщерните компании. Въпросът ми е относно останалата част от обратно изкупените акции. Практически всички. Реално бяха разпределени към собствениците на дъщерните дружества. Да, които са в компанията или към тези, които работят в компаниите и са менеджери, акции, другите ги платихме в кеш, просто защото няма смисъл да ги държим като акционер. Но, например, хората, които са водещи в фирма Business Consulting, за нас е много по-добре те да имат акции в фирма, за да работят за цялото нещо, отколкото просто да им дадем ни пари. Напълно съгласен. Въпросът е, в предни години на събрания сме коментирали за възможността за придобивания да се използват акции за разплащане. Това нещо в разговорите има ли го като точка, която тече, когато водите преговори за придобиване, и има ли, да го кажем, интерес от другата страна за частично плащане в акции? Има интерес от такъв вид разплащане, само че ние имаме проблеми с събирането на толкова акции от борста, за да можем да се разплатим. Примерно, представете си, нали, в момента е много трудно да тръгне и да събера 6 милиона от акции от борста. Аз де-факто ще свърши free float. Има проблем, работим върху това, търсим някакви нови механизми, когато му дойде времето, разбира се, ще споделя, ще вземем решения и така. В момента RollWeb по-скоро е изцяло с парични средства. Но пък тук консолидацията на собствеността, която направихме с българските дружества, пак казвам, към ключовите хора с акции, останалите бяха просто изкупени, които са неактивни акционери. От гледна точка на RollWeb, понеже има някои от вертикалите, които така ли иначе се засичат с досегашните ви бизнес вертикали, там за HR и така нататък. Въпросът ми е чисто синергично, как го виждате за съдействие между двете страни, и така да кажа, хората в България и хората в Румъния. И при условие, че все пак досегашните акционери държат 49% там, как се лимитира риска всъщност, кой
да взима по-голямата баница в кавички. Това винаги е проблем. Той е проблем дори между вертикалите. Сега опитваме се да го правим по правилния начин. В края на краища, аз дори много ми направи впечатление с датчаните от датската компания, която говорихме. Те са супер подредени. Процеси, вътрешни системи и така нататък. И това, което те казаха е, че когато тръгват да установяват някакъв проект, първо се опитват да направят нещата по правилния начин и после следва другото за парите. Тоест, опитваме се и ние това да правим. Когато се появи някакъв проект, опитваме се първо да видим кой е правилно да го изпълнява. Тоест, кой най-добре може да изпълни нещо или най-добре пасва експертизата му и след това вече да се разпределят парите, кой колко ще вземе. Включително между... те стават и проблеми между селсовете. Примерно селсовете в една вертикала са намерили проект на друга вертикала. Там започват да работят крос селс комисионни и така нататък. Доста е сложно. Разработваме такива процеси постоянно, схеми, така че да има интерес. Не мога да ви отговоря с една дума, но това, което правим в момента, имаме един офицер за връзка между досегашния бизнес и компанията. Имаме двама човека още, ще сложим освен него в съвета на директорите на компанията. И в края на краища тази компания в момента се бори да изкара по-голям дивиденд, от който ние бихме взели 51%. Така че винаги в една по-голяма структура си е борба винаги между различните дивизии, кой да вземе нещо, по-сладкото нещо, но в края на края ще имаме правила, имаме някакъв common sense, който това нещо се управлява. От гледна точка на придобиване, когато в момента разглеждате и по-малка компания, компания друга, която е извън България и така нататък, може да ни кажете горе-долу параметрите за оценка на тези придобивания. Да не влизаме в детали за due diligence страната, в която всъщност стиковате екипите 6 месеца и така нататък, дали ще влезе добре в компанията, но да кажем, че все пак стигаме до някакви относителни параметри, на базата на които тези 51% са били придобити. Може ли да споделите нещо повече за тях? Да, първо това, което винаги гледаме, са компаниите да са печеливши и да растат. След това, ако това нещо е изпълнено, параметрите, чисто финансовите параметри, най-простичките неща са приходи от коефициент на приходите от 1 до 1,2 и коефициент върху EBITDA от 7 до 9, но при положение, че EBITDA-то наистина се конвертира към кеш. И сега играем си с теглото, нали? Дали някъде ще дадем превес на приходите, някъде на EBITDA. Зависи как, зависи от конкретния случай, но това са основните параметри, които са си доста приети в нашата индустрия, така че не бягаме от тях. След като сте използвали акциите за разплащане, обратното в момента има ли възможности, ще продължи ли? Ами ние за тази година сме си достигнали 3%. Но нали сте ги... Говорете с KFM, защото това, че сме ги, не означава, че можем да. Добре. Също, смятате ли да се възползвате от новия сегмент на БФБ за двойно листване? Смятаме. В какви... Какъв срок? Скоро. Още един въпрос за тези. Ако се случи по-голямото придобиване, ще е нужно ли набиране на капитал и как ще го финансирате? Не. Благодаря. Извинявайте, че бях така едносричен, но наистина са неща, които трябва да се обявяват, когато му дойде времето. Но не смятаме да увеличаваме капитала, по-скоро ще използваме банков ресурс, което е по-евтиния начин в момента. Понеже когато стана въпрос, че също увеличението на капитал е възможно за осигуряване на достатъчно акции, ако смятате да платите част от акции. Както примерно правиха Бианор.
придобива дружество, където основните собственици след това записват увеличението на капитала. Да. По-скоро други механизми разглеждаме в тази посока, не нормално увеличение на капитала, но нямаме наистина, дори не сме почнали в тази посока. В момента разглеждаме единствено банкови кредити, защото ние практически в момента имаме нула кредита, има някои овърдрафти, които са пълни. Така че това банковия кредит винаги знаете, че е по-евтиния начин от увеличаване на капитал. При положение, че се връзват сметките, че компаниите, които придобиваме, са печеливши и разпределят дивиденд, така че да помогне за, ако не изцяло, да поеме банковия кредит, всичко е точно. В края на краища тая година се борим за още по-голям ръст поне на приходите. Въпреки, че пак не е година, която да бунти бизнеса. Войните, несигурността в света много се отразяват. Това, че има несигурност и избори в щатите, всеки се чуди кой, как и на къде. В Европа колегите, които се върнаха от Германия, нали, казват, германците са доста зле, икономиката им, особено манифекчерингът, производството. Въпреки това имаме амбициозна цел за тази година като приходи, някакво кръгло число. И т.е. когато успеем да натрупаме някакъв обем, наистина кешфлоу, който е необходим за обслужване на кредитите, спира да е чак толкова голям проблем. С оглед амбициозната инвестиционна програма, която явно предстои и вече е в ход, последните години все пак бяхме свидетели на някаква дивидендна политика. Това в бъдеще и във вашите бюджетиране е планирано ли е да се промени или все пак ще има някакъв дивиденд? Не казвам дали е хубаво или лошо, нали, от гледна точка за Growth, но все пак символичен, който да показва на инвеститорите, че вие имате поглед. Това, което сме го казали, че се борим да си плащаме дивиденд, въпреки не е уау, огромния дивиденд, нали, да извадим много пари от компанията, ще продължим да се опитваме. Добре, благодаря ви. Но просто наистина има много фактори. Как върви бизнеса, какво се случва. Не мога ви кажа, сега до година пак ще има дивиденд или ще е два пъти по-голям. Има още доста време до края на годината.